Хоризонт. Вече слушате предаването «Нощен хоризонт». Звукорежисьор е Мирослава Терзиева. Музикалният подбор е на Христина Янкова. Пред микрофона е Румен Стоичков. Добра нощ, уважаеми слушатели. Песента на екипа ни, с която ви поздравяваме, се казва «Наше лято». Изпълнение на Лили Иванова. В неспокойствието.
Слушате Нощен хоризонт в първите минути на 29 юли. Двойни глоби за джигитите. Лъжат банкомата да пуска повече пари. Антимафиотите от бившата ГДБОП са пред бунт. 4-годишен тракторист цака кат. Прочетох ви някои от водещите заглавия на днешните вестници. Съдържанието им ще чуете след 2 часа. Гост в студиото ще бъде писателят Пелин Пелинов. Той е роден в село Върбица, Плевенска област. Завършил е право в Софийския университет, после следва и в ВИТИС. Дълги години е драматург в Народния театър, както и в театър Сълза и смях. Автор е на сценарии за театрални и телевизионни постановки, както и на една поредица от романи, озаглавени «През пепелищата» и «Петте. Независима България. Напред на нож. Крушението. Под свити знамена. Катастрофата». За тази петрология получи голямата награда за цялостно творчество на Съюза на българските писатели. Разбира се, вие може да участвате в разговора ни на телефони 963 15 65 и 93 36 743. Скайпът ни също отворен за въпросите ви с лято с малки букви на латиница «Нощен хоризонт». Имате възможност и да избирате песен на предаването. Предлагаме ви Гергана Пилешарено, Семеен спомен за Поморие и Да започнем пак. Изпълнители са Бинка Добрева, Стефка Берова и Йордан Марчинков, Орлин Горанов. Сега ще ви припомним как звучат трите мелодии. Те има тук до мен на този свят. А искам да извикам, още те обичам. Нека да започне пак. Искам да извикам, нека да те има тук до мен на този свят. Чух как ти извика, още ти обичам, нека да започнем пак. От тези три мелодии, които току-що отзвучаха, можете да избирате песента на този нощен хоризонт. Гергана Пилешарено в изпълнение на Бинка Добрева, Семеен спомен за Поморие, изпълнители са Стефка Берова и Йордан Марчинков и Орлин Горанов с Да започнем пак. Телефоните са 963 15 65 и 93 36 743. Скайпът ни е с лято с малки букви на латиница «Нощен хоризонт».
След малко гост в студиото ще бъде писателят Пелин Пелинов, а музикален гост е група Creedence Clearwater Revival. Нощен хоризонт.
Нощен хоризонт с Румен Стоичков. Добре дошъл в студиото на Нощен хоризонт на Пелин Пелинов. Добре, заварял. На ти ли да си говорим? Или на вие? На ти. Ние се познаваме отдавна. Да. Ти беше гост в студиото преди 2 години. От тогава насам. Всъщност, знаеш ли, искам да започнем с това. А сега, докато преглеждах вестниците преди малко, ми направи впечатление, че за първи път от 40 няколко дни водещите заглавия нямат нищо общо с протестите. Какво ти е отношението към нещата, които се случват? Според мен е много сложна ситуацията. Това, тези протести са резултат на усилията на гражданското общество да се справи с нередности в държавата. А тези нередности са планирани още и с 89-та година, когато стана промяната от тоталитаризъм към демокрация. Планирани. И тези протести, според мене, няма дълго време да успеят. Защо? Защото нещата са замислени така. И те се ръководят от богати хора. Обаче това не значи, че гражданското общество трябва да спре. Напротив, аз го подкрепям. То трябва активно да се бори. Преди 90-та година тук беше американския политик Збигнев Бжежински. И той имаше една среща в Шератон, на която аз присъствах. И тогава го попитаха колко време ще трае преходния период от тоталитаризъм към демокрация. Той отговори еднозначно толкова, колкото е била тоталитарния период. Това звучи обесърчаващо. Много обесърчаващо. Много обесърчаващо, защото замисъла за промяната от тоталитаризъм към демокрация е точно това. Да се ограби националното богатство. Да се създаде една нова икономическа класа, която владейки средствата, ще владее и политиката. Тъжна история, според мене, и вероятно ще минат много години още, докато най-после се стигне до победа. Дори аз бих казал, че сега нашето гражданско общество няма лидер. Той трябва в тия борби, в тия демонстрации да се роди. Без лидер пак няма да станат нещата. Много печална история, но това е. И това не е само в България, това е в цяла Източна Европа. Какво има още да се ограби? Моля? Какво още има да се ограби от България? Има още много за ограбване. Наистина държавата е опоскана, но... Може да затъне още. И още, и още. Не, тя трябва да затъне до край. Някой казва, че сме стигнали вече дъното и оттам се отлепваме и тръгваме нагоре. Не е верно. Не сме го стигнали. Не сме го стигнали. До дъното ще минат още години и много такива демонстрации като сегашното. И въпреки това, обществото трябва да има кураж да се бори. Иначе нищо няма да стане. Иначе, както се раздели за тия 23 години, на едно малцинство много богати и едно мнозинство много бедни. Аз живея в провинцията и държа пръст върху пулса на хората. Аз знае всеки ден какво мислят те.
обедняха, особено аз живея в моето родно село, обедняха селата. 5 до 10 души работят, останалите чакат. Разбира се, то е и устаряло селското население и не може да се включи активно, но въпреки това никаква перспектива. Това част от сценария ли е? Да. Разбира се, сценария е много сложен. Разбира се, техниката, която позволява, която навлезе в селото, позволява да се обработват стотиците декари с малко хора. Това е, което мога да ти кажа за тези демонстрации. Ти смяташ, че има такъв план, някой дърпа конците и че всичко това е предначертано още 89-та и преди 89-та година? Еми, как иначе ще стане без план? Без план изведнъж замръкваме в тоталитаризъм и усъмваме се в капитализъм. Как иначе ще стане? Естествено, че ще има план. Да. А какво би могло да промени този нелеп ход на историята, в който се в движим? В Източна Европа и в България специално. Да. Не знам какво би могло. Може би пак опирам до гражданското общество и до раждането на лидера. Когато те ще омаскарят на секундата. Веднага. Веднага ще го... Но въпреки това трябва да се полагат максимални усилия по тази линия. А защо БСП и ДПС и Атака са толкова настървени срещу ГЕРБ? Защото ГЕРБ в тия почти 4 години се държеше много нахално с тях. И те сега му отмъщават. Това през цялото време мъст ли? Мъст. Но разбира се, те искат също да го омаскарят. Разбира се, той им даде основания през тези 4 години. С несполучливи личности на високи постове. Няма да ви цитирам, но вие знаете за какво. За едно министерство, за парламентарната група в Народното събрание и други, и други, и други. Но не са те страшните. Те на едни избори падат и ги няма. Страшни са оние, които овладяха националното богатство. Олигарсите, така наречените олигарси. Те са непоклатими, те са неразбиваеми. Те са... злото. Да. А защо липсва дори и намек за обединение в дясното пространство? Защото всички са омаскарени, разпарчалосани, разделени. Това е българския синдром. Всеки иска да води бащина дружина. Защото изглежда по... Разни лидери искат те да са. Нали, доскоро Иван Костов командваше, сега се появиха нови. Те искат да обединят, обаче то не става. Според мене, тези стари лидери, стари муцуни, както ги наричат някои във вестниците, трябва да бъдат очистени от политическото пространство. Те трябва да се оттеглят сами, а които не се оттеглят да бъдат махнати. Трябва да дойдат нови хора с нови възгледи, нови идеи и така нататък. Сега ще уважим позвъняване. Добра нощ! Добра нощ, казвам се Райна Григорова. Да. Искам да кажа, че имам... Искам да изразя благодарността си да общувам с писателя Пелин Пелинов с една идея, която идва след 50 годишно наблюдение на обществото. Тъй като аз вярвам изцяло в обществото. Мисля, че не всичко е пари.
ако всички ние бъдем възпитани да общуваме правилно, ще получаваме нужността, която от която всеки се нуждае. Това мисля, че ще промени нещата коренно. Още от училище да виждаме примера помежду си, да общуваме както актьорите на сцената. На такова ниво, с такова съзнание, с такива качества, да имат достоинство само тези, които могат да обичат. Защото те са доказвали и доказват достоинството на човека. Мисля, че родителите нямат тази сила. Просто образованието не на всеки е на това ниво. Добре, благодаря ви. Имате ли въпрос към госта ми, Пелин Пелинов? Въпросът ми е, нека да изрази някакво отношение, защото все пак сме цивилизовани хора, нали? Искам да кажа, че избирам третата песен. Благодаря ви. Благодаря ви. Сега, тя казва, както общуват артистите на сцената. Аз съм драматург и знам как общуват артистите на сцената. Те общуват съобразно написаната пиеса. Тази пиеса, която се разиграва в обществото, обаче е написана или не написана, но тя е друга пиеса. Тя е свързана с много импровизации. Тъй, че общуването, за което мечтае госпожата, както на сцената, не може да стане в обществото. Не можеш да принудиш едни хора, целта на което е да станат много богати, да общуват с тези, които са много бедни. Те просто ги размазват и минават през тях. А те са и сценаристите. Какво сценаристи? Те са и сценаристите. Да, и те са и сценаристите, естествено. Не дописват репликите на другите. Може да им потвърнят някакви такива крилати фрази, народни фрази, но не можем да ги принудим да се съобразяват. Те имат цел и я постигнаха почти. Скоро ще довършат нещата и ние ще кажем, това е една нова класа, която ще управлява държавата. Неизбежно е това, но лошото е, че това стана много, за много кратко време. Някога едно, две, три поколения забогатявах. Три поколения трябваше да трупат труд, за да забогатеят. Сега просто за няколко години с грабеж. Онези с труд, а тези с грабеж. Да. И имам още едно позвъняване. Добра нощ. Добра нощ. Значи, Владимир Златев се казвам от Ямбол. Да. Бих искал да споделя някои така идеи. Предполагам, че господин Пелинов има предвид плана РАН-ът за България, който се изпълнява безпрекословно вече трето десетилетие след така наречената демокрация. Друго, като идея. Понякога България се принуждавала да търси външни източници на управление, външна помощ. Предлагам, като идея, предлагам Лех Валенса. Жив и здрав е човекът, знае как и знае какво. Ние на момента не само, че не знаем как, нали, визирайки протести и въобще развитието на нашата година, но не знаем и какво. Да викнем Лех Валенса за консултант. Както на времето бяха викнати Ричард Ран, Стив Ханке и други. Да викнем сега Лех Валенса. И той да казва какво и как. Това ми е идеята.
Добре, благодаря ви. Да, възползвам се, че господина каза, че от Ямбол на 1 октомври във вторник ще бъде представени моите книги, ще бъдат представени в Ямбол и аз го каня чрез студиото, го каня да присъства и там си поговорим по-подробно. Естествено, че се изпълнява програмата на РАН и тя е ужасна. Разбира се, не съм се запознал в детайли с нея, но съдейки по резултатите, виждам, че тя е ужасна и не води към просперитет на държавата. Но в същото време искам да му кажа, че България е била винаги функция на великите сили. Те са и определили дневния ред. Те са и финансирали, грабели, ръководили и така нататък. Разпарчелосвали. След малко ще говорим за трите войни, двете национални катастрофи, на които са посветени моите 5 книги под общо заглавие Възход и падение. И тогава аз ще ви кажа някои неща. Каква роля са играли великите сили по отношение образа на България? Имам още едно позвъняване. Добра нощ. Добър вечер, господин Стучко. Добър вечер. Поздравявам ви най-напред за поредното ви прекрасно предаване. Благодаря ви. Първо искам да кажа, че избирам третата песен на Орлин Горанов. Да, благодаря. Аз съм чувал името на Пелин Пелинов. За съжаление, не съм запознат с неговото творчество, но съм го чувал като име. И тази вечер съм възхитен, че имам възможността да общувам с него и да слушам неговите разсъждения, които наистина ме очароват. Той много добре разбира нещата и най-важното е, че ги казва такива, каквито са. Това е чудесно. За неговата гражданска позиция и за разбирането на нещата. Искам първо да го попитам. Това Пелин Пелинов псевдоним ли е или е неговото истинско име? Да, псевдоним. Добре, чудесно, благодаря ви. Второ искам да ви кажа, че вие сте напълно прав, според мен. Също всичко е предначертано. Програмирано. Да, програмирано от съвсем други хора. Масони ли са, какви са, не мога да кажа с точност, но всичко си върви по един ред, който много отдавна е предначертан от някой, някой го дирижира. Значи 44-45 година масова така социализация, да го наречем, нали, попадане на много държави в социалистически лагер, 89-та година масова демократизация и умните хора много отдавна са разбрали, че няма смисъл от физически войни, а по-добре е да завладяват страните икономически, да ги ограбват, да ги обедняват, а след това да идват като добрите спасители и да ги обвързват с заеми, с помощи и да ги превършат в свои роби, образно казано. Сателити. Да, сателити. Що се отнася пък до другата тема, която преди малко нали, стана въпрос за театъра, аз смятам, че всичко в България, специално за България говоря, всичко в България, театър, цялата демокрация, театър и мисля, че всички са едни и същи. Това дали са ГЕРБ, просто абревиатурите са различни, всички играят в един спектакъл и смятам, че се разбират много добре. Кой им подхвърля репликите, не знам, но мисля, че играят чудесно и всички са доволни един от друг и гарван гарвано око не вади. Благодаря ви, всичко добро ви пожелавам. И аз ви благодаря. Стефан Костов даде гласа си за първата песен в Skype. Добромир Инджув за втората. Имаме позвъняване. Добра нощ. Ало? Да, в ефир сте. Здравейте, господин Стоисков. Отдавна не съм се обаждала, но иначе слушам специално вашите предавания. Благодаря. Избирам втората песен за Поморие. И бих искала да кажа на господин Пелинов, че общо взето той е прав в своите съждения. Но не така стоят нещата в другите бивши комунистически държави, както в Чехия, така и в Полша, така и в Германия. Може би една от причините, и това е най-главната причина,
Например, Германия веднага си прие закон за лустрация след падането на Берлинската стена. Така направиха и Полша, и Унгария, и Чехия. Последно го направи Румъния. Ние останахме единствени от бившите комунистически държави без да имаме закон за лустрация. И понеже протестиращите често скандират долу мафията, нека да си припомним коя е мафията. Това е комунистическата номенклатура и комунистическата държавна сигурност. В тях са всичките начини, средства, пари да могат да правят наистина с нас това, което си пожелаят. А казвала съм ви и друг път, веднъж се обаждах във вашето предаване, Румъния след като си прие този закон за лустрация, сега в Румъния се изучава средните училища един учебник, който учи учениците, че комунизмът е античовешка идеология. Наистина това е най-античовешката идеология. Тя сега, както виждате, все още се прилага в България 70 години вече. Те не ни говорят вече за Карл, за Маркс, за Ленин и за Сталин, но в България се случи нещо, което наистина е много жестоко и аз наистина не виждам как ще излезем от този кръг. В България се случи това, че тези, които беха запланирани, както казва вашия гост, комунистически капитализъм, което е нещо много страшно. И общо взето, всички партии са клонинги на БКП. Още по-страшно. Скандират долу мафията, но все пак мафията няма да изчезне от нови избори или ново правителство, тъй като всичките там, образно казано, са алвазията за бозазията, а са закони, правила и най-вече работеща съдебна система. В този смисъл аз се радвам, че еврокомисарката Вивиан Грейн, ли как, не мога да се седа точно фамилията й, съобщи тук, че това отдавна е планувано, разбира се, че ще се създаде Европейска прокуратура. Без съдебна система една държава наистина не е държава. И се сещам сега, тъй като аз много харесвах Николай Хайтов, често съм посещавал неговите сбирки, той казваше така: републиката е колективна безотговорност. А че това е така, всички го виждаме. А не знам дали вашия гост знае, че Търновската конституция никога не е отменена. Независимо, че нашия цар го направиха по-черен от дявола, той въобще не е такъв, защото уважавен човек в света. И аз си мисля, че само връщането към конституционна монархия с парламентарна демокрация наистина ще се случи нещо хубаво, разбира се, с закони, които трябва да се спазват, с правила и действаща съдебна система. Това е моето мнение. Аз бих искала вашия гост да го коментира, а с удоволствие ще слушам и вашия коментар, господин Стоичков. Много ви уважавам. Благодаря ви. Благодаря ви. Нека да продължим обаче след новините в един, защото нямаме време. Добре. Чакам ги така, както и преди. Колко път трябва да са минали, за да са до мен, както са били. Земята под мене лудо се върти, когато към тях протягам ръце. Не виждам, не чувам, който ме отя в четири страни. Но нали ние сме си същите, както и сега, както и преди. Не вярвайте, ако ви кажат пак, че съм забравила, че съществувате. Дочакахме някога, някъде, пак да се срещнем.
махнем с вас, без да се спокуваме, без да се спокуваме. Ива, днес старите приятели, чакам ги така, както и преди. Колко път трябва да са минали, за да са до мен, както са били. Земята под мене лудо се върти, когато към вас протягам ръце. Не виждам, не чувам и бие ми се свят. Ивате, старите приятели, чакам ги така, както и преди. Колко път трябва да се минали, за да са до мен, както са били. Ива, днес старите приятели, чакам ги така, както и преди. Колко път трябва да са минали, за да са до мен, както са били. Horizont. Нощен хоризонт. Нощен хоризонт с Румен Стоичков.
Продължаваме разговора с госта ми в студиото, писателят Пелин Пелинов. Телефоните са 963-15-65 и 93-36-743. Скайпът ни също отворен, с лято на латиница Нощен хоризонт. Трите заглавия на песни, от които можете да избирате песента на предаването, са Гергана Пиле Шарено, Семеен спомен за Поморие и Да започнем пак. Изпълнители са Бинка Добрева, дуетът Стефка Берова и Йордан Марчинков, Орлин Горанов. Продължаваме с госта ми. Ти искаш да допълниш нещо относно последното позвъняване. Ставаше дума за Търновската конституция. Да, Търновската конституция е отменена, естествено, още на третата година. Батенберг суспендира конституцията, след това и той е принуден да я върне. Тъй, че, а пък 46-та година тя беше елиминирана. Тя не е отменена формално, но е елиминирана, като се създаде нова конституция. Лошото е друго, че сегашната конституция лошо е написана. Нямаше ги ония възрожденски деятели, като Петко Славейков и Петко Каравелов, които да направят една демократична конституция, която безспорно е Търновската конституция. Но, тъй или иначе, Търновската конституция е отменена още на третата година от своето съществуване. Сега права е госпожата, като казва, че и това е моята мисъл, че комунистическата номенклатура и тайните служби направиха целия този безкръвен преврат, за да овладеят икономическата власт в държавата. Само те. Дори бих ги казал, че сегашните фермери, които закупиха 20, 30, 40, например в моя край има един с 40 000 декара. Едно време, 50-та година, за човек, който има 200-300 декара, отиваше веднага в Белене. Наричаха го кулак. Да. Народен враг. И му пречупваха гръбнака там. Сега има собственици на 30-40 хиляди декара. Те ще станат с 100 хиляди декара. Какво ще бъде след 20 години българското село? Кажете ми. Учените тук трябва да кажат, когато ще се явят няколко латифундиери, нали, които ще владеят цялата земя и които ще диктуват правилата на играта. Какво е това? 40 000 декара, 2-3 села. А тия варненските богаташи, тимаджиите, които действат в цяла Северна България, те имат над 100 000 декара. Един други така комунистически зет в Доеренци и околните села вече има 900 крави и 50 000 декара земя. Модерно земеделие прави. Аз ви питам, какво ще бъде след 10 години, когато те ще диктуват правилата на играта? Жална им е майка на моите съселени. Жална им е майка. В скайпа ни Милен Диков написа: на Запад олигарсите са от 3 до 6% и те носят отговорността за препитанието на останалата част от народа. Не трябва ли и в България да е така? Трябва, но по-добре е другото. Всеки да се грижи за собствено такова и да има перспектива да може да постига икономически резултати. Няма такова. Да оставим на олигарха да храни петте села, които владее, това са мечти. Фантасмагории. Той се грижи само за своето богатство. Като всеки богаташ. Имаме позвъняване. Ало, добра нощ. Ало, добър вечер. Добър вечер. Ами, първо искам да гласувам за първата песен. Благодаря. Второ, имам един въпрос към вашия събеседник. Кой? И трето, да коментира едно нещо. Значи, в
втората, за въпроса, какво е работил Пилен Пиленов през целия си живот, освен че е написал 5 книги. И третото, за коментара му за промяната на системата, защото според мен системата се определя от формата на собственост на основните средства в една държава. Значи имали сме една система и тя ме била държавна собственост. Сега е друга система с друга собственост. Коментара му за това нещо. А вие сте? А вие сте? Илиан Сеновски се казвам. Благодаря ви. Какво сте работил? Какво съм работил? Аз съм юрист по образование и драматург. 12 години бях драматург на Народния театър Иван Вазов. И в Сълза и смях съм бил преди той. И в Държавния архив съм бил консултант. Тъй, че съм в тая литературната сфера. Бях и в Съюза на писателите и председател на Творческия фонд. Колкото до промяна на системата? Промяната на системата стана така, че тя облагодетелства само определен кръг от хора. Демокрацията не е това много богати и много малцинство от много богати и мнозинство от много бедни. Това не е демокрация. Демокрацията е народна работа. Имаме позвъняване. Добра нощ. Добра нощ, господин Стоичков и господин Пеленов. Аз съм Мариан Димитров от Русе и гласувам за третата песен на Орлин Горанов. Да, благодаря ви. Искам да кажа, че възразявам срещу сравняването на криминално-грабителския преход с театър, защото театър е нещо положително, нещо добро. Да, така го обиждаме, така е. Обиждаме го, разбира се. Изкуството този преход, обиждаме. Нищо добро нямаше за никого. И съм учуден така от една ваша теза, че дясното трябва да се обедини. Ами то в България няма нищо освен дясно. Тя и самата БСП е дясна. По-скоро в ляво не виждам съпротивителни сили срещу на този начин на мислене, срещу този грабителски строй, който се установи след 10 ноември и начина по който той е в България. Не виждам такива сили и срещу олигархията, които да можат да се противопоставят, защото това не го намирам на нормално и не намирам за нормално олигархията да храни някого. По-скоро тя в най-добрия случай мене монопол трябва да се разби и да бъде сведен само до бизнеса. Какво е това срастване на капитали и политика? И да спре това за скулично решение на нещата. Но това са някакви далечни мещи. Явно ние бяхме разгледани пред тези 45 години, в които живяхме, защото си мислехме, че всичко идва на готово от държавата. Така получихме 8 часа работен ден, 40 часовата работна седмица и не сме свикнали да се борим за правата си, както примерно се борят и ни гърци. В момента на нас ни казват идеите протестира, защото тези, които са сега, крадат по-малко от онези, които бяха. И може пак да се върнат онези. Това в Гърция вие не може да го кажете на никой грък, защото той не желая да бъде краден и затова е на митинги, на барикади и да се устоява правата. Но не знам, защо трябва още да обеднеем, за да стигнем до едно такова мислене. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Още едно позвъняване. Добра нощ. Връзката се разпадна точно когато трябваше да говорим. Продължаваме в посока катастрофата. Може ли да се хвърли някакъв мост, да се направи паралел между някогашната първа национална катастрофа и сега? А, не. Не може. Първата национална катастрофа е резултат на Междусъюзническата война. Водена 13-та година. 100 години от тогава. Да, сега се навършиха 100 години от това. Това е, според мен, аз съм написал роман «Крушението» се казва. Това е третия роман от пенталогията. Това е най-трагичната страница в българската история. Когато води три войни
в името на националния идеал за обединение на племето, тъй като след Берлинския конгрес той е разкъсан, България е разкъсана на пет парчета. Източна Тракия, Македония остават под турска власт. И България води тези три войни и претърпява две национални катастрофи, не постига целта. В името на великата цел не я постига. Обединението на племето не става. Македонците си остават под сръбско и гръцко, източна Тракия отново под турско, изклано населението, обезбългарени тези области, тъй че вече не стои въпроса за национално обединение. Няма с кого да се обединява, там няма българи. Тази първа национална катастрофа няма нищо общо с сега. Сегашните неща са други. Сегашното положение е резултат на политически игри и икономически, разбира се. А тогава просто загубихме войната, защото четири съседни държави се обединиха срещу България 13-та година. И я смазаха. Какво открихте в огромната документация? Има ли нещо, което ви изненада? Всичко, което открих, ме изненада, защото ето тук ще ви кажа най-важното. 100 години от войните те не намериха за 100 години отражение в литературата, в науката, да, но в литературата не намериха. Гори големи писатели, като Иван Вазов, Йовков, които са съвременници и участници в събитията, не написаха големите произведения. Тук има нещо сбъркано в цялата история. И аз се досещам кое е сбъркано. Къде е сбъркано? Защо писателите се отдръпнаха и изоставиха тая голяма тема след темата за освобождението? Това е най-голямата тема в българската литература и българската политика. Обединение на племето. Това, според мене, се дължи на две неща, според мене. А учените ще кажат, че има и още няколко неща. Първото нещо е, че земеделците, като вземат властта 18-19 година, а особено след големия изборен 20-та година, големия изборен успех, те натикаха всички бивши министри в затвора. В Шуменския затвор всички министри от буржуазните правителства бяха в... И се създаде убеждението, че те са великобългарски шовинисти. Разбираше, стамбулийски и земеделците не формулираха така. Те казаха, ние сме против войната, а тези са войнолюбците, затова трябва да бъдат наказани. Трябва да бъдат съдени и така. През 30-те години обаче комунистите, особено Георги Бакалов, формулират тия неща, като казват, войните са резултат на великобългарския шовинизъм. Какъв шовинизъм великобългарски, когато нацията иска да събере своето племе в едно? Защо ще го наричаш? Шовинизъм е тогава, когато искаш да завладееш чужди територии, което няма нищо общо с собствения народ. А Македония, източна Тракия и северна Добруджа, това са изконни български земи. Върху тая тема е пенталогията, около 4000 страници, 5 дебели книги, които издателството на Академия на науките издали. Те вече имат свой живот, тези книги, независимо от моя живот, аз живея на село, а книгите... Пътуват към читателите. Да. Към познанията ни. Имаме позвъняване. Добра нощ. Добра нощ. Аз протестирам. Казвам се Нимат. На 40-тия ден бях в един ковчег пред парламента. Ковчега ми го внесе един господин, който имаше разрешение
да го постави пред парламента. И на тръгване за Варна той ми каза: внимавай, пази го, комунистите ще откраднат ковчега. В един момент се събудих обграден от два ряда полиция. Там около ковчега имаше всичко. Панихида за тройната коалиция, свещи, стотинки, кръст. И да си изгонеха, но там откраднаха кръста, откраднаха стотинките. Тоест последната кражба на тройната коалиция беше ковчега. Не знае как да си го потърся. Той беше с разрешение там. Истина. Може би ковчега си беше истински. Необходим, да. Росен Марков го беше, имаше разрешение. Той ми остави ковчега. Истина е това. Да, звучи и смешно, но от друга страна... Ако отворите снимките на дневник, там го има сниман ковчега, 40 ден. В интернет се вижда. И сега го няма. Как да си го търся? Как да си го искам обратно? И кръста, и стотинките, и всичко. Откраднаха го. Ще го намерите. Не, той беше за тях по-скоро. Но те ще го продадат. Те си го взели, да. Пак на техни хора. Важното е кой ще влезе в този ковчег. Да. Но те ще го продадат. Те продават и просто тия хора ще продадат и този ковчег. Както много неща в България. Добре, благодаря ви. Малко музика. Сладко пей, на Градиева чешма, мъката си разпилей. Бака на тирела, чуй как славей сладко пей, на Градиева чешма, мъката си разпилей. Старвата как расте, кебаб се как пече, руйно вино как се лей. Водата как пече, старвата как расте, кебаб се как пече, руйно вино как се лей. Прегори.
сипини, винцето сипини, либето си прегърни. Добра нощ! Добър вечер, господин Стоичков. Добър вечер. Искам специално да поздравя господин Пелин Пелинов, когото много уважавам и с когото се познаваме по линия на Земеделския съюз. Много би ми било драго той да сподели с четири, че в тези наши доста разбирни времена много голяма част от истинските земеделските и от свестните хора в земеделското движение могат наистина днеска да направят нещо повече, за да помогнат на отечеството да преодолеем тези тегови, които в момента преживяваме. Но наистина аз съм така доста изследовател на земеделското движение и виждам, че наистина ако тези свестни хора в земеделския съюз се така потегнат или съберат, могат наистина да дадат на страната ни не малко, защото много тези неща, като постижения в миналото, в земеделската политика и така нататък, днес, ако се приложат, наистина много, за много кратко време в България ще настъпи икономическо развитие, което е непознато даже за останалите региони в нашата, тук, така, на Балканите най-малко. И така, поздравяйки господин Пелинов, ме интересува дали той счита, че земеделската идея днес има възможност да се прояви отново. За съжаление, не. Много години отделих на земеделското движение. Много усилия, много нерви, много борби. За съжаление, земеделския съюз умря. Не може нищо повече да се направи по тази линия. Това друго, ако каже, да, може да се обединят земеделците и така нататък, не може да стане това. Не може, защото вече земеделския съюз не е фактор в обществото. Да, но земеделската идея е много силна и най-вече постиженията, което земеделското беше, правителство беше след трите войни и катастрофите в началото на миналия век. Беше и след 9 септември до известна степен. Но вече го няма. Не знам дори Стефан Личев какво е направил. Той беше последният председател. Не съм го виждал. Ще бъда в Ямбол чак през на 1 октомври. И тогава ще видя какво е направил. Дали е ударял последния гвозда и в ковчега на Земеделския съюз. За съжаление, колега, приятелю, нищо не може да стане. Извинявай, че съм толкова такъв песимист, но това е истината за сега. Вдигна малко така по-оптимистично това настроение, защото виждам, че има много хора, които могат да направят не малко за страната ни. Така че дано като се видиме да си дадем повече вяра. Благодаря ви. Още едно позвъняване. Добра нощ. Добра нощ. Здравейте, господин Линов. Преди броени дни в България дойде едно нещо, което цяла Европа хрантути като еврокомисар и отсече, че олигархията е несъвместима с демокрацията. Сега, ако претичаме през човешката история от трето хилядолетие преди новата ера насам, ще видим, че най-добрата хранителна среда на олигархията е демокрацията. Въпросът ми към вас е, до кога ние, българите, ще слушаме глупостите на европейските безделници? Така. Древногръцката олигархия няма нищо общо с нашата олигархия сега. Това е едно. И го запомнете това не. Оние олигарси са били други. Тези са хищници. Второ, до кога ще слушаме западните за сега? Никой не знаеше до кога ще слушаме източните диктатори. Сега дълго време ще слушаме, защото зависим от тях. Ние много искахме да влезем в Европейския съюз, но се оказа, че ето влязохме. Оказа се обаче, че Европейския съюз не е онова, което се го мислехме. Влязохме в Европа, а сме на опашката.
ще ни диктуват както си искат. Защото в края на краищата те държат големите пари. По тази логика и нашите тук, които държат големите пари, също ще ни диктуват. Естествено. Аз три пъти го казах преди малко. Те ще диктуват правилата на играта. Те ще определят дневния ред на обществото в бъдеще. Докато, разбира се, не се стигне, когато моите колеги селените излязат с брадвите. И всички тези хора по площадите. И тези хора по площадите вземат брадвите. Друго общество трябва да се създаде, но то ще стане в следващите 20 години според Збигнев Бжежински. Други хора и друго общество с друга система. Дано да е сбъркал в преценките. Но сбърканото е толкова важно, че то не може да се поправи. Още едно позвъняване. Добра нощ. Здравейте, господин Стоичков. Александър Поширов от Златоград. Аз се обадих преди новините в един. Да. Но тъй като предаването ми е много интересно, отново искам да се включа. Да. Първо имам два въпроса към вас лично, господин Стоичков. Вие във всяко ваше предаване предлагате три песни, които са подложени на така наречения слушателски конкурс. Една от тях печели и в края на годината ги излъчвате, нали, в последното предаване. В последните две, защото са около 60. Да. Добре, последните две. Тези песни, издава ли ги след това радиото в някакъв диск или в нещо? Има ли възможност слушателите да си ги закупят или да ги намерят по някакъв начин? Защото в тези песни попадат много, много хубави неща, които трудно могат да се намерят. Това ми е първият въпрос. Втория ми е, съгласен ли сте, ако одобрите тази идея, да въведете отново една рубрика във вашето предаване, която преди 20-тина година я имаше в радиото Орфей, Златни записи. В това предаване в около 10-тина минути се пускаше някакъв откъс, записан някакъв артист или друг представител на изкуството. Тъй като и вчера си отиде един голям композитор, лека му пръст. И по този начин хората да могат да помнят тези хора, които са създали толкова много, толкова чудесни незабравими неща, пък така има опасност те лека по лека да ги забравят, особено младите хора. Това са ми въпросите към вас. Искам да попитам и вашия гост. Как мисли той? Европейския съюз не е ли една нова и по-съвършена форма на тоталитаризъм? Благодаря ви. Прав сте. Да, съвършена форма на тоталитаризъм, в където пак великите сили диктуват положението. Сега е мой ред. Сега е мой ред, предполагам, да отговоря на двата въпроса. Тези песни, които излъчвам в рубриката «Песен на предаването», просто са част от фонотеката на Националното радио. Те са и много популярни повечето. Разбира се, презумно ми е минало нито на мен, нито на радиото да ги издаваме, защото това е моя приумица, правя го само аз. И не виждам никаква логика да се появят в някаква поредица дискова. Доколкото знам, някои от тези предавания, които съм правил и които са така наречените ретроспективни и са в края на годината, бихте могли да ги откриете в Google. Тоест, ако напишете името ми и там в пределите на не знам колко страници трябва, разбира се, известно време да отделите, бихте намерили такива ретроспективни предавания и тези песни ги има там. Ако толкова държите. Но повечето те са безкрайно популярни. Аз гледам да бъдат по-познати, по-атрактивни, по-мелодични. Единствено една част от народните са по-непознати, но пък това е и смисъл да ги извадим някакси на показ, защото и там все пак това е българско наследство, има много красота, ние се гордеем с фолклора си. Колкото до другия въпрос, рубрика «Златни записи», аз почти във всяко предаване, преди да се появят тук в студиото, в рамките на няколкото дни, които имам за да го подготвя,
гледам в календара и това, което се опитвам да извадя от Златния фонд, са гласовете на някакви популярни наши личности. В известна степен това са златни записи, те са от Златния фонд, както и сега след 2 часа аз съм приготвил да чуете Васил Попов, писателя, тъй като той има годишнина от рождението, както годишнина от рождението би трябвало да честваме и на един великолепен актьор от трупата на Народния театър всъщност. Кой? Един Пелинов. Кой? Би трябвало добре да го познава, Георги Раданов. Да. И аз съм извадил отказ от един спектакъл «Баня» с участието и на Георги Парцалев. Предполагам, че не е на сцената на Народния театър този отказ. Така че това са своеобразни златни записи. Всъщност, какво помниш? За Георги Раданов и за Андрей Чепразов това бяха мои приятели, когато аз бях в Народния театър. 12 години съм дружил с тях. Раданов беше ярък комедиен артист, разбира се, не като Калоянчев, друг комедиен артист от типа на Народния театър. А Андрей Чепразов, Бог да го прости, много близък бях с него. Той беше пък артист от най-горната лавица. А върхът, знаете, че беше Стефан Гецов. Но това е едно минало, славно, за което само хубави спомени имам. Малко музика. Продължаваме разговора с госта ми Пелин Пелинов. Ти ми донесе една особена книжка, малка, на която пише Фондация Пелин Пелинов. Какво си решил да правиш с тази учредена от теб фондация? Да.
ти нямаше време да я прочетеш и щеше да разбереш какво. Тази фондация за първи път жив писател създава фондация при живе. Всички фондации и литературни фондации са създадени след смъртта на големите писатели. Иван Вазов, Хайтов, Йовков и така нататък, от други хора, от техни приятели. Аз се създадох при живе. Тая фондация, ако беше прочел малко, щеше да видиш, че тя ще раздава. Аз прочетох. Да. Въпросът е, че ти трябва да разкажеш. Награди за българския роман, за най-добрия българския роман. През 5 години. През 5 години 5000 лева. Никой въобще България не дава 5000 лева награда. На 5 години 5000 лева за Бълга. Целта на тая фондация е първо. Тя преследва две основни цели. Първо, да поощри и да подпомогне развитието на българския роман. Защото според мене, аз съм вече романист, престанах да бъда драматург, нали? Смятам, че голямата литература, това е романа. Разбира се, всичко може да бъде голямо, но романа е голямата литература, според мен. И втората цел е да поддържа, след като вече ма няма, да поддържа актуалността на името и на творчеството. Все пак тези пет книги са явления в българската литература, който няма аналог в тая литература. Чакай сега, това звучи малко нескромно. Да, много нескромно, но съм длъжен да ти го кажа. Няма аналог в българската литература тази пенталогия. Такива книги няма. Защо мислиш така? Защото аз познавам цялата литература от А до Я. Няма такива книги. Кое им е ценното? Ценното са три неща. Първото, че са посветени на една голяма тема, националното обединение. Второ, че са написани на един стил нормален, разбираем и увлекателен. И трето, че отразяват едни събития, които тъй или иначе вече са забравени. Кой си спомня вече за първата, за Балканската война, когато българската армия помети турската в източна Тракия? До вчерашните раи пометоха своите довчерашни господари. Кой си спомня за това крушение 13-та година? Кой си спомня дори вече за Първата световна война, когато българската армия стои на гръцката граница и нейния съюзник Германия ни разрешава да влезе в Гърция и да ликвидира солунските окупационни сили, тъй като съпругата на гръцкия крал е сестра на немския император. Тъжни истории, описани в същото време и за купената руска революция. В петата книга «Катастрофата» аз описвам как е купена тая революция. 34 милиона златни марки генералният щаб е дал на Ленин. Прекарва го с един влак запечатан и го праща в Русия. И той успява, като те се разбира са смятали, че той най-много се задържи на власт две седмици. Да, ама не е така. Още от първия ден той започва така наречения червен терор. Някои казват, и Михаил Шатров, когато отгостува преди 20 години с една пиеса в Сълза и смях, когато аз бях там драматург, той казва, че червеният терор започва след стрелбата срещу Ленин. Тогава обявяват официално червения терор. Не, червеният терор започва още на 8 октомври. На 8 октомври. Чрезвичайната комисия на Едмундович, Феликс Едмундович, започва клането. И той успя да потопи Русия в кръв и се задържа. Разбира се, с германските марки.
И велик комбинаторски ум. Безмилостен. Има една сцена, която съм описал, му докладват. Другар Ленин, арестували сме 20 офицери и т.д. Той отговаря, разстрелят. Други му докладват буржуази, търговци и така. Разстрелят. Единствената дума, която той употребява, е разстрелят. И когато му казва, че царското земейство е в Екатеринбург, и той казва, разстрелят. И ги разстрелват. Тъжна история. За която и ние сме пришити като последствие. Така ли? Е, пришиха на... Великите сили. Великите сили напришиха 44-45 година. Да. Макар, че Русия е наша освободителка. Наша такова. Сега последния роман, който ще напиша и с това свършвам, нали, това е, той се казва «През огъня» и описвам руско-турската война. В момента съм навъзила Плевен и понеже преди малко ти ми каза за Телиш, тая касапница край Телиш е описвам по най-достоверния начин, доколкото мога. Нали, има и една популярна картина. Панихида, мисля, че се казва. Страхотна картина. Тая картина е известна в целия свят и царя и свещеника, когато мъртвите... Пред труповете. Да. Но тук има една подробност. Преди малко ти му пита нещо да те е изненадвало. Да. 977 убити има край Телиш. Някои от тях са били ранени. След 4 дена Телиш пада. И когато руските отиват да се приберат убитите и ранените, не е имало нито един ранен жив. Всичко е изклано. На някои главите са отрязани, на други ушите и носовете. Е този синдром на гавра с мъртвото човешко тяло е нещо, което ме потреси. То се повтори и в Балканската война 12-та година. Един от българските офицери, когато са завладяли изворите, които снабдяват Одрин с питейна вода. И на него му хрумва идеята да пуснат Цянкали в тези извори, но другия ден града ще падне. За чест на българските офицери, те се противопоставят. Този, който предлага, се казва Вари Клечков. Другите офицери се противопоставят. Казва, това е варварство. Ние не може да си позволим. Ние воюваме, но ние не сме варвари. Така, и не пускат. И след една битка се е получило същото нещо. Обезобразени трупове. Уши, носове, зъби, избити. На убити българи. На убити българи. И тогава този Вари Клечков хваща тия полковници, деца противопоставят и ги завежда и им показва нещо да кажете. Мълчание. Е, това е варварското. Това е малоазиатския варваризъм. За съжаление. Кога ще стане тази книга? До края на годината трябва да стане. Аз съм почти написал повече от половината. Чувствай се поканен до година. Живот и здраве с този нов роман. Приятно ми е, че имам чумакани все пак. Това е част от историята ни, нали? Част от историята и то съществената част от историята. По-непознатата. Да. След 100 години ще се яви някой друг такъв като мене, който ще описва тия улични схватки, които в момента стават пред очите ни. Може по-скоро да се появи. Може.
Дай Боже. А може и да се появи утре, други ден. Това зависи. Така е. Кой? Какво ще пожелаеш на слушателите ни? На слушателите първо да са живи и здрави. И второ да не забравят, че гражданското общество в България трябва един ден да победи. Аз искам това да стане. Сигурно няма съм жив до тогава, но искам това да стане. И граждани, и слушателите трябва да се включват по тази линия непрекъснато. По всякакви форми. Разбира се. Кой както може. Писателят Пелин Пелинов беше гост в студиото на Нощен хоризонт. Благодаря ти за това участие. И аз ти благодаря, че ме покани. Страх.